България продължаваме да следим кои са новините в българските медии зад граница и се опитваме да обобщим най-важната информация за българските общности в отделните точки по света. А какви са водещите новини? Днес ще научим от двама български редактори на две български медии в Гърция и в Великобритания. А от Лондон ще включим Йордан Мичев, който е главният редактор на вестника Новини Лондон. Здравейте! Здравейте! Кои са най-важните новини? Най-важните новини са свързани с предстоящия референдум за електронното гласуване, който ще се проведе заедно с местните избори в България. Великобритания е страната с най-много като брой секции, които ще бъдат открити в чужбина, цели 44, като над 15 от тях са в самия Лондон и са концентрирани в различни квартали на мегаполиса, освен в посолството. Също така в петъчния брой на новини Лондон ще има много сериозна дискусия между противниците и защитниците на електронното гласуване. Защитник на електронното гласуване, т.е. човека, който ще призове читателите на вестника ни да гласуват за на референдума, е Асен Генов, едно от емблематичните лица на протестна мрежа. А противник на електронното гласуване е известният журналист от вестник Дума Александър Симов. Също така ще имаме много културни статии, свързани с предстоящите концерти на две известни български рок групи през ноември в Лондон. Става дума за група Остава и група Контрол. Очаква се много сериозен интерес към тях. Освен това, наблюдава се в последните няколко месеца, че тенденцията, че Лондон измества София като сцена за българската поп и рок музика, което е много интересна тенденция, т.е. стават все повече концертите на известни български поп и рок групи, поп и рок изпълнители и залите винаги са пълни буквално до откат. Това са най-важните. Това от друга страна е добра тенденция, че българите там се радват на български музиканти и артисти. Аз исках да попитам, смятате ли, че българите са достатъчно добре информирани за предстоящия референдум? По принцип, българите в Великобритания са много добре информирани за всичко, което се случва в България. Те държат много силна връзка с България и чрез социалните мрежи и чрез българските медии. Така че със сигурност ще има голям интерес към референдума. Разбира се, не чак толкова голяма активност, каквато имаше на парламентарните избори, но очакваме висока активност със сигурност. Добре, благодарим ви за това включване. Ще ви включим отново в емисия България, за да ни разказвате какви са актуалните новини от Лондон. Така че до скоро. До скоро. А сега ние преди да продължим с следващото включване от Гърция, ще ви разкажем за три големи събития, които предстоят за българите в Канада и по-точно в Торонто и околностите. Тази новина е от българското издание в Канада «Български хоризонти», като става въпрос, ето виждаме и на стената. Очаква се на 24, 25 и 26 октомври Българската православна църква Свети Димитър в Брамтън. Тя чества своята 10-годишнина от създаването си. Неделното чище към църквата отбелязва своята 11-годишнина, а в окорният ансамбъл Димитровче, петия си роден ден. Всъщност най-интересното и забележителното е, че и църквата, и училището, и фолклорния ансамбъл съществуват благодарение на дарения и на финансовата подкрепа от българи, така че и трите неща са направени от българи за българи. А празненствата ще започне на 24 октомври с спектакъл на танцорите от фолклорния ансамбъл. Билети, за който вече има са вече в продажба. На 25 октомври, ще има света литургия в храма, след която ще има и тържествен обяд в църквата. На следващия ден, на 26 октомври, ще има друга света литургия в чест на Свети Димитър Солунски, а след нея ще има и благотворителен обяд. В емисия България, екипа на емисия България призовава всички, които ще присъстват, да ни изпращат снимки, видеоклипове, изобщо каквото
Ако снимате нещо, да ни го пратите. Ние обещаваме да го излъчим в, в нашото предаване. Иначе по-късно в емисия България ще има и включване от Торонто, така че останете с нас и ще го видите обязателно. А ние сега продължаваме със следващото включване от Гърция. Иван Петрински е там. Той е главен редактор на вестникът за българите в Гърция. Български новини, здравейте! Здравейте! Кои са водещите новини при вас? Здравейте, да, благодарим. Ами, водещата новина в Гърция като цяло е гръцката криза и тя не е водеща от днес. Тя е водеща през последните няколко години и изправена, както знаете, не само страната, ами и целият Европейски съюз. От една страна, от друга страна има още една така новина, която е ежедневно следена тук в страната. Това е бежанската вълна, която залива източните острови до крайбрежие на Егейско море, което се превръща в един огромен проблем. Какво? Да, кое е по-големия? Кое е вълнува повече гърците и българите там според вас? Бежанския проблем или кризата, в която се намира Гърция? Ами, безспорно, най-близо така до човешките усещания и за гърци, и за българите, които живеят тук, е, разбира се, криза, която оказва влияние върху всеки един аспект на живота и на едните, и на другите. Както знаете, през последните няколко години, особено през последната година след вече второто управление на господин Ципрас, страната преживя доста тежки икономически проблеми. Наложи се да приеме един нов пакет от доста тежки мерки за хората, както и допълнителни спасителни програми за близо 100 милиарда евро, които ще окажат несъмнено влияние върху качеството на живота на хората в страната. Добре, благодаря ви за този обзор. Ще продължаваме да ви включваме. Останете с нашето предаване и до скоро.